значение. Ще се намече. Вие откъде от Варна? Да, във Варна. Каква агенция? България Инвест се казваме. Във Варна ще се връщате? Не знам, тук 2 години близо. 2 години изкарахте? Браво. Ето тук, това асфалт, то става. То става падна е цената. Тъй ли? Добре. Кот можа стена, да направихме. А тук какво ще оставите? Празно. Да, празно ще да. Празно да кажем. Тук ще е светно. Тук снимах туалетната. Абе не е лоша къща. Да. 300 е самостоятелна бъде механична каминка. Баня туалет. Тук спи. Да, се снимах. Той беше само тук, само на плоча беше той, аз го заградих за плочата, го затворих. Той не си го затварят като допълнително за кухня, ама не остана сложен вратар прозорец. Госпожа Алексия, Да, точно. 2 години вика правиха ремонт. И като набързо направи ремонт, ние продаде. Как бързо, като 2 години къде правиха ремонт. Да не казвам колко години се продаваш. Тя е искала някаква 80 евро, колко ще иска? 70-80 евро. Тук е моят предлаг, ще видно, ама... А той как? Той сега на границата се получи сякаш. Нали става? Да.